Здравейте на всички, казвам се Красимир Галбачев. Искам да споделя с вас едно видео за продажбите, защото продажбите са съществена част от нашия живот. Не ми казвайте, че не се занимавате с продажби, защото ние с продажби се занимаваме от такива фарфалаци. Когато си спомням, едно време в квартала купеха количка с дистанционно управление на някое момче. Целият квартал до една седмица имаше колички с дистанционно управление. Кой направи продажбата? Жената в магазина или детето, което реве всеки ден на майка си и на баща си? Така че с продажби ние се занимаваме винаги. Дали продаваш знанията си, уменията си, дали продаваш продукти и услуги, дали продаваш времето си от твоя живот, в който ходиш на работа. Ти продаваш така или иначе. Дори продаваш себе си, когато отидеш на работа и написваш 14 страници CV с всички видове дипломи и езици, които знаеш, за да може да се продадеш на човека от среща във фирмата, в която кандидатстваш, да ти даде длъжността, по-високата заплата и всички там неща, които са. Така че всички ние се занимаваме с продажби цял живот. Няма нищо лошо в това. Напротив, продажбите са кръвоносната система на всеки един бизнес. Това, което искам да ви споделя относно продажбите, тъй като последно време имах много разговори на тази тема, като казвам последно време, поне през последната една година, и ще ви кажа как аз разбирам нещата. Когато с това, което предлагаш, бизнес, продукти, услуги, това, което имаш като работа, професия, кариера и така нататък. Ако в главата на твоите клиенти стойността, която предлагаш, е тук, като продукти, услуги и така нататък, ако стойността в главата на твоите клиенти е тук, а цената е тук, имаме продажба. Ако стойността в главата на твоите клиенти е тук и цената е тук, т.е. ако са равни, имаме пазарлък. Тази любима моя българска дума. Просто я ненавиждам. Там се почва, не може ли така, не може ли тук сега на този продукт половината да ми таковаш, да не мога ли да го взема на та, като на женския пазар в София, нали? Ако в главата на твоите клиенти цената е тук и стойността е тук, продажба нямаме. Ще ви дам пример при нас в бизнеса. Ако в твоята глава тази кутия, която се нарича Aloe Vera Box, аптечка, и става за всичко, което се сетите, спира кървене, болки в гърлото, запушен нос и така нататък, сърбежи, лятото, ухапвани от комари, за абсолютно всичко става тези три продукта. Ако стойността в твоята глава, която получиш, е тук, а цената е тук, 65, 6, 7 лева е заводската цена, даже не аз знам, просто наизуст я казвам, но там някъде. Ако стойността в твоята глава е тук, а цената е тук, най-често имаме покупка. Ако стойността в твоята глава е тук, а цената е тук, продажба нямаме. Ако двете неща, стойност и цена, са равни, там се почва. Ма не мога ли да взема едното продуктче? Не може ли сега от този спрей, който е с 83% алой и 12 билки, да ми отсипеш малко от него, да не го взимам целия и всякакви такива неща. Така че това е във всяка една сфера. Ще ви дам друг пример. Ако чуете примерно Тони Робинс, един от най-големите експерти в света на личностното развитие, ако го чуете, че има събитие в България, 3-дневно събитие, билета е 5000 лева за 3-дневно събитие, билета е 5000 лева. Сега, хората, които ще си купят билета, в тяхната глава стойността е тук, цената е тук, защото човек си казва, аз ще ги дам тези 5000 лева, но съзнанията, които ще получа следващите месеци или до следващата година, ще избия много пъти тези пари. Ако обаче цената в нашата глава е тук, а стойността е тук, ние не отиваме на това събитие. Друг пример ще ви дам. Ако дойде изпълнителният директор на Мерцедес и ти каже, ако намериш до утре ако намериш 3000 лева, получаваш последният модел C-класа, S-класа, какъвто автомобил си избереш. Ако до утре намериш 3000 лева, ще намериш ли парите? До утре ли? Намерил си ги за 5 минути. Защо? Защото стойността, която получаваш, е тук, а цената е тук. Така че това за мен е водещото. Да имате и да давате с това, което правите, добавена стойност на вашите продукти и услуги. Защото това, което забелязвам в много сфери, в най-различни сфери в България, работни места и така нататък, хора, приятели, които имам почти в много така области, просто липсва добавена стойност.
Много хора не са си на местата или работят нещо, което не харесват. Много е важно да има добавена стойност за клиента от това, което той получава на среща. Ще ви кажа каква е добавената стойност, която ние даваме на хората, които станат част от нашия екип. Безплатни курсове, професионални курсове, от работа за социалните мрежи, бизнес курсове, продуктови курсове, здравни курсове, онлайн обучения всеки понеделник с различна тема, различен водещ, брифинги, събития в големите градове, на живо онлайн тимбилдинги, мотивационни програми, цялостен набор от обучения и събития, които човек получава като основа, върху която да стъпи и да почне да се развива. Естествено, действията се зависят от него, както и успеха се зависи от него. То не зависи от мене. Аз не съм отговорен за банковата сметка на никой, само за моята. Всеки един човек си е отговорен за себе си. Така че много е важно да даваме допълнителна добавена стойност на това, което получаваме, аз като клиент или ти като клиент, това, което получаваш за парите, които си дал. Ако имаш добавена стойност, ако даваш добавена стойност, нещо допълнително, което да е така наречената неустоима оферта, там нещата са ясни. Вярвам, че това видео ви е било ценно и полезно. Желая ви прекрасен летен, разхлаждащ ден. Чао!